Студио 3 днес очаквайте. Наживо, кои са тънкостите в приготвянето на турски хляб, тайните подправки в традиционните ястия и мястото на баклавата на ориенталската трапеза. Кога трябва да започне сексуалното възпитание на детето, как да отговаряме на неудобните въпроси и отживелица ли обяснението за щъркела. Откъде ще дойдат парите за здраве без актуализация на бюджета и ще оцелеят ли болните и болниците до края на годината? Лесно ли е да пренесеш кулинарната магия на Босфора в България и да създадеш неповторим топъл уют в сърцето на големия град? Студио 3. Всеки делник точно в 4 по канал 3.